Fiat Punto 2012 година. Нови летни гуми. Още един комплект зимни. Обслужвано на време. Реални километри. Нова технология, изкуствен интелект може да клонира човешки глас за 15 секунди. Колата наистина се кара предимно уикендите. Но и опасно. Алгоритъмът се казва Voice Engine и е впечатляваща технология, Разполага която с реалистичен изкуствен глас. Само 15 секунди. система за свързване към мобилен телефон. С автентичен човешки такъв. Система за разговори. Отвори цял свят от нови възможности. С микрофон. И злоупотреби. Както виждате, икономичен автомобил. 6,8 общо е средния разход. Нека да я запалим. Работи спокойно и тихо. И нека да я разгледам и отвън. Автомобил има малки, дребни външни забележки. Ето една точка тук. Ще е паднало. Една дръскотинка тук. Работи равномерно и се кара рядко. Причината за продажбата е подмяна с нов автомобил.